Сядаме удобно, кръстосваме десния крак пред левия, събираме дланите една към друга на нивото на гърдите, затваряме очите, правим няколко дълбоки вдишвания, като проследяваме дишането да са по-дълбоки от корема. При вдишване корема да се изпълва, а при издишане пъпчето да потъва навътре. Следваме естествен ритъм на дишане. Сега ще преминем през 9-те основни опори в нашето тяло. Оставаме с затворени очи. Най-напред чувстваме стъпалата, опората на стъпалата в пода. Притискаме по-плътно с стъпалата към пода. Активираме по този начин циркулацията в краката. Преместваме вниманието от стъпалата към коленете. Равномерно чувстваме лявото и дясното коляно. От коленете насочваме вниманието към бедрата и таза. Отпускаме цялата тежест на тялото върху таза. Усещаме пода, възглавничката, върху която седим. Насочваме вниманието в областта на корема в зоната под пъпа. Може, ако чувстваме напрежение, още 2 или 3 по-дълбоки вдишвания от корема, да може максимално да отпуснем мускулите в областта на долната част на корема. Отпускаме да няма напрежение в ингвиналните свивки. Насочваме вниманието навътре към матката. Лека усмивка на лицето се стараем да удържаме през цялото време. Това подпомага да освобождаваме вътрешното напрежение и да се свързваме с своята същност през радостта и усмивката. Насочваме вниманието в областта на диафрагмата. Отново може 2-3 по-дълбоки вдишания да направим, за да отпуснем още повече тялото. Ако усещаме напрежение в областта на диафрагмата, да го разхлабим. Да се стече надолу към корема. Чувстваме двете длани с опора една към друга. Леко притискаме с дланите, така че да създадем възприятие на ръцете.
да активираме циркулацията и в ръцете. Чувстваме двата лакита едновременно и симетрично. Насочваме вниманието към раменете, за които се стараем през цялото време да са отпуснати надолу. Едни напрегнати рамене блокират много лесно дишането, а при едно неправилно дишане се нарушава лесно циркулацията на енергията в нашето тяло. Затова се стараем раменете, особено по време на практика, да отпускаме максимално надолу, което естествено ще позволява дишането да бъде по-дълбоко от корема. Напрегнатите рамене създават условия за едно плитко дишане, повърхностно, което нарушава принципите на естествено подхранване при нас, жените особено. Леко обтягаме гръбнака от опашката до шията. С темето сякаш искаме да избутаме нагоре тялото с усилие към тавана. Същевременно продължаваме да отискаме да притискаме с таза към пода и така да получим едно обтягане отвътре в гръбнака, между опашката и темето. Таза натиска надолу, главата и темето са с усилие към тавана. Така балансираме и отпускаме блокажи по гръбначния стълб. Шията също е обтегната и проверяваме позицията на главата. Брадичката да е леко подбрана навътре. Да може естествено циркулацията от гръбначния мозък да постъпва към главния мозък. Леко прибираме гърдите навътре и заоблиме областта между лопатките. Чувстваме центъра на гърдите. Ако все още усещаме вътрешно напрежение, може още едно-две по-дълбоки вдишвания от корема да направим. Насочваме вниманието към главата. Чувстваме лявото и дясното слепоочие синхронно, равномерно усилие от ляво и от дясно. Стараем се тактилно да възприемем областта на лявото и дясното слепоочие. Чувстваме опората на таза и стъпалата към земята. Това ни дава базовата опора. Чувстваме обтягането на темето нагоре, връзката с небето. Възприемаме цялото тяло, неговия контур и периферията, като връзка между земята и небето. Не
повтаряме за усмивката на лицето, с която най-вече поздравяваме себе си. Грижа за нас, за нашето разгръщане, за нашето подхранване, за изразяване на нашия потенциал. Бавно може да отворим очите и отпускаме дланите върху бедрата. За да активираме по-лесно първичния център, както споменахме в началото, именно матката, ще направим 12 последователни и бързи стягане и отпускане на областта на перинеума, влагалището и ануса. Събираме, отпускаме, събираме, отпускаме. Всеки самостоятелно в своя ритъм, отворени или затворени очи, както ви е по-удобно. 12 пъти събираме и отпускаме едновременно перинеум, влагалище, анус. Дишането е естествено. Фиксираме. Поставяме дланите върху долната част на корема. На 3-4 пръста под пъпа. Дланите една върху друга, лявата върху дясната. Леко сега повдигаме коленете и отпускаме. Продължаваме с активирането на долния център и областта на матката. Най-добре, ако продължаваме да удържаме вниманието единствено и само насочено към нашата матка. Да наблюдаваме създаването на една естествена пулсация в матката. Събираме коленете, задържаме над 2 секунди и ги отпускаме. Меко, финно е усилието, мускулното усилие в краката и на 10-20%. Стараем се повече чрез усилие в енергията да работим, не толкова с напрягане на мускулната система. Още веднъж повдигаме коленете и отпускаме. Отваряме дланите настрани в областта върху яйчниците и започваме с пръстите да правим леки кръгчета. Активираме областта на яйчниците. Много финно, не натискаме силно. Удържаме вниманието, където насочваме вниманието, там насочваме и енергията. И се стараем да възприемаме областта на яйчниците. Като най-напред съзнанието възприема допира на пръстите върху кожата. След това в вътрешните слоеве на коремните мускули и съзнанието последователно потъва навътре в нашето тяло до областта на яйчниците. И поставяме длани върху областта на яйчниците. Възприемаме тази област от нашето тяло. Отвътре максимално се стараем да няма никакво мускулно напрежение, максимално разхлабване. По този начин естествено ние задаваме условия циркулацията от главата да се отпуска в корема и областта на матката.
И леко повдигаме гърдите нагоре. И започваме да правим кръгове, но финно. Не масажираме силно. Около зърната. Зърната не ги докосват. Бавно, финно и меко поглаждане с дланите върху гърдите. Най-добре е, ако продължаваме да удържаме вниманието едновременно в областта на матката и добавяме сега възприятието и усещането в областта на гърдите. И сменяме посоката. Особено по време на новолуние, какъвто период е сега, е важно да се грижим за чисто профилактично, за циркулацията на енергията в областта на гърдите, тъй като по време на новолуние е най-занижена енергията. Първоизточника за подхранване на матката, това са именно млечните жлези. И ако ние не се погрижим да бъдат енергийно обезпечени гърдите и млечните жлези, ние ощетяваме от недостиг и матката и често попадаме в небалансирано, раздразнено състояние. Именно това, защото не сме се погрижили да бъдат в пълнота, както гърдите и млечните жлези, така и областта на матката. А недостига на енергията по време на новолуние е много осезаема и чувствителна. И практиката спомага да неутрализираме този външен фактор. Поставяме сега дланите една към друга върху гръдната кост и накланяйки се напред, масажираме гръдната кост, която натрупва поради емоционалната ни сензитивност при жените, много напрежение и блокажи. С леки накланяния напред повдигаме палците и притискаме нагоре по гръдната кост, връщайки се вертикално, отпускаме палците надолу. Ако чувстваме болезнена зона, това само ни показва, без да ни притеснява, разбира се, че в тази област имаме нарушена циркулация, т.е. това е зона, където не циркулира енергията. И за това е добре да възстановяваме чрез лек масаж областта, която е болезнена. Може малко по-дълго да задържим върху нея, с няколко дълбоки вдишвания и най-вече с насочено внимание в областта на болката, да се опитаме да я разтворим, постъпвайки и насочвайки енергията в нея. И фиксираме. Кръстосваме ръцете, поставяме центровете на дланите, които са свързани с точката юнцион върху зърната. Не натискаме силно, просто тактилно свързваме зърната с центровете на дланите.
И няколко кръгови движения ще направим около гърдите. Първо повдигаме гърдите нагоре, отстрани, отгоре, около гърдите, отпускаме надолу отстрани до тялото, до бедрата и връщаме нагоре. Събираме дланите една към друга върху гръдната кост и отново повтаряме. Като този път разменяме ръцете. Бавно, финно, но в същото време плътно притискане с дланите върху тялото. Още 2 повторения. Отпускаме ръцете, опираме ги, пръстите сочат нагоре, по този начин отстрани на гръдния кост. Притискаме плътно отляво и отдясно върху гръдния кост. И отпускаме дланите надолу, върху областта на яйчниците ги поставяме. Отпускаме вниманието от гърдите към яйчниците. 2-3 кръгови движения, да може да активираме и да отпуснем енергията надолу към яйчниците. И дланите една върху друга. Няколко пъти протриваме надолу и нагоре в областта на матката. Активираме циркулацията в областта на матката. Отпускаме лявата върху дясната длан. Вниманието е насочено навътре. Чувстваме разликата в състоянието спрямо началото. Вслушваме се, наблюдаваме, без да усилваме каквито и усещания да се появят. Не забравяме за вътрешната усмивка, която се изразява и физически на лицето. И който е седнал на възглавка, може сега да я остави настрани. Опираме с дланите към пода. Отново лявата е върху дясната, оттягаме гръбнака. Брадичката е подбрана навътре, раменете са отпуснати и разхлабени. По-активно натискаме едновременно с дланите към земята и с стъпалата към земята. Енергията от стъпалата постъпва през краката към корема. От натиска на дланите към пода задействаме циркулацията от дланите през ръцете, отново навътре, през гърдите и сърцето, отпускаме надолу към корема и матката. И вертикално опираме с пръстите плътно към пода и малко по-силно притискаме с кутретата.
този начин активираме меридиана на сърцето. В областта на гърдите и на сърцето се стараем да няма напрежение. Ако такова все още чувстваме, няколко дълбоки вдишвания от корема. Отпускаме и разхлабваме областта на гърдите и на сърцето, притискайки активно с утретата, симетрично с лявото и дясното. И поставяме длани под сърцето, сякаш обгръщаме сърцето. С усмивка на лицето се свързваме с сърцето. То също се свързва с нас. И вплитаме пръстите, протягаме напред, сякаш отвътре опираме в една сфера. Ръцете ни плътно опират в сфера отвътре. И отпускаме, обръщаме дланите, лактите насочваме навътре, с усилие напред и нагоре за дланите. Тези движения отново са свързани с активирането на меридиана на сърцето. И отново лакти навътре, длани напред и нагоре. И последен път опираме отвътре, от всякъде с ръцете, сякаш във вътрешна сфера. Разширяваме от тялото навън към ръцете. И обратно с следващото усилие от ръцете, циркулацията на енергията насочена обратно навътре към тялото и сърцето. И обръщаме дланите. Сега създаваме едно усилие, сякаш искаме да отворим ръцете, но пръстите са вкопчени и не позволяват. Увеличаваме още това напрежение между лявата и дясната ръка. И отпускаме. Отново обгръщаме сърцето. С усмивка. И поставяме длани върху белите дробове. С леки движения напред и назад правим лек масаж в областта на белите дробове. Притискаме плътно с дланите върху областта на белите дробове. Фиксираме. И отваряме настрани и задаваме усилия в палците. Притискаме сякаш в две стени отляво и отдясно. Така активираме меридиана на белите дробове, който е свързан с палците. Задържаме още малко тази позиция. И опираме палците надолу. Притискаме плътно един към друг палците и в областта на гърдите ги обръщаме надолу. Създаваме леко усилие на обтягане. Притискаме с палците надолу, темето нагоре. Това задава усилие на обтягане в областта на белите дробове. Белите дробове са свързани с емоцията на тъгата, на несигурността, на мъката.
от трудния им аспект, а иначе на щедростта, на нашата мощ, на нашата сигурност е в положителния аспект. Ние се грижим, възстановявайки, активирайки циркулацията на енергията в нашето тяло, да преживяваме именно емоциите от положителния им аспект. И отпускаме, кръстосваме дланите и полагаме в областта на черния дроб и далак. Следващите изключително важни органи, известни още като ин органи или 5-те плътни органи в нашето тяло, с които свързваме с черния дроб емоциите на завист, обида, разочарование, от отрицателния аспект или от трудния аспект по-скоро, и на прошката, от положителния аспект. Започваме леко да масажираме с предмишниците областта на далака и на черния дроб. Много често, като имаме недостиг в далака, изпитваме вина, недоверие. А когато е балансирана енергията в черния дроб, ние сме много по-спокойни, по-уверени. С доверие се отнасяме не само към себе си, но и към околните. И поставяме дланите съответно върху лявата и дясната част на тялото. Лявата свързваме с далака и панкреаса. Дясната с черния дроб. И длани върху бъбреците. Плътно опираме в областта на бъбреците, дланите. Леко отваряме настрани, нагоре, отпускаме надолу и с кръгови движения ще активираме циркулацията на енергията в областта на бъбреците. С бъбреците свързваме едно от трудните чувства, именно на страха. И те пък имат голяма и силна енергийна връзка с матката, и за жената това чувство на страх е доста силно изразено. Добре е да се грижим, да поддържаме една постоянна топлина в областта на бъбреците, те да бъдат подхранени, и по този начин, когато циркулира и има достатъчно енергия в областта на бъбреците, ние по-малко ще се страхуваме и по естествен начин ще преживяваме чувствата на сигурност, на спокойствие, на нежност. Продължавам още малко да усилваме областта на бъбреците с тяхното масажиране. И поставяме дланите. Стараем се да отпуснем леко назад гръбнака в областта на пояса и на бъбреците и правим няколко по-дълбоки вдишвания в областта на корема, които да създадат при вдишване сякаш да разширим не само корема и бъбреците, а при издишване леко да ги свием навътре. Да създадем условия за
дишане не само в корема, но дишане и в бъбреците. Най-добре да затворим очи и да насочим вниманието към областта на бъбреците, корема. Да се свържем с вдишването и разширяването и с издишването и събирането навътре. Следен път и фиксираме. Дланите преместваме отново върху долната част на корема, лявата над дясната длан. Затваряме очите и отново наблюдаваме състоянието отвътре. Чувстваме и възприемаме контура на нашето тяло. И наблюдаваме състоянието отвътре. Без да усилваме каквито и усещания се появят, в която и да е част или зона от тялото. Просто наблюдаваме. Отваряме очи и поставяме ръцете отстрани до тялото. Аз ще застана леко под ъгъл. Обръщаме дланите нагоре. Плътно опираме с китките близо до таза. И започваме да поклащаме тялото напред и назад. Като амплитудата и импулса се стараем да се свържем с пулсацията, която отвътре матката задава. Тоест свързваме се с първичния ни център и се слушваме именно в амплитудата и ритъма, който отвътре чувстваме. Може да опитаме по-бавно, по-бързо и да се свържем там, където ни е естествено най-комфортно. И фиксираме. Поставяме отново дланите върху долната част на корема и леко откланяме назад, повдигаме гърдите. Кръстосани са ръцете, лявата и дясната длан повдигат съответно гърдите нагоре. По този начин активираме циркулацията в млечните жлези, но оставаме свързани с съзнанието в областта на матката и долната част на корема. И в областта на гърлото, дланите една върху друга не притискат плътно, а създаваме лека въздушна възглавничка между дланите и щитовидната жлеза. Лактите напред сочат, леко е подбрана брадичката, гръбнака е леко обтегнат. Насочваме вниманието върху областта на щитовидната жлеза. Отново с леко усмивка на лицето възприемаме областта на щитовидната жлеза. Се свързваме с нея.
длани поставяме една върху друго, върху областта на тила. Отпускаме главата върху дланите. Чувстваме главата. Продължаваме да удържаме и връзката с корема и матката като първична опора в нашето тяло. Областта на гърдите и сърцето е отворено. Областта на гърлото и шията е отпусната, открита. Свободно енергията циркулира по цялото ни тяло. И сега бавно и внимателно отпускаме гърба и лягаме върху пода, като главата остава над земята. Коленете остават леко повдигнати нагоре. Лактите също са нагоре. И събираме коленете към лактите, лактите към коленете. Не е задължително да ги докосваме, както естествено се получи. И отново отпускаме стъпалата, главата няколко сантиметра над земята. Коленете и лактите сочат нагоре. И събираме. И отново отпускаме. И отпускаме главата върху пода. Обгръщаме коленете и започваме леко да се поклащаме наляво и надясно, като масажираме областта на сакрума, който се опира върху пода. Фиксираме и няколко пъти по-плътно притискаме бедрата към корема, задържаме няколко секунди и отпускаме. Притискаме, задържаме няколко секунди и отпускаме. Притискаме, отпускаме. Връщаме стъпалата с опора върху пода, опираме дланите отстрани близо до тялото и сега повдигаме леко таза. Краката остават кръстосани. И още по-високо избутваме нагоре таза, така че да усетим опората върху раменете и стъпалата равномерно разпределена. Задържаме още малко. Обтягаме цялата предна повърхност на тялото, бедра, яйчници, корем, гърди и отпускаме. И повдигаме леко таза и доизбутваме максимално нагоре. Обтягаме цялата предна повърхност на тялото. Плътно притискаме с раменете към пода и за стъпалата. И отпускаме. И трети път. Първо леко таза, чувствам опората върху стъпалата, избутвайки нагоре, разпределяме тежестта между раменете и стъпалата. И отпускаме таза. Сега с едно леко импулсно движение поклащаме се напред и назад, така че да можем да се изправим. Сякаш обгръщаме с дланите една голяма топка. И по този начин създаваме условия ние да се напълним. Това е позиция чаша, в която
ние пълним отвътре, разширяваме се леко. Придобиваме повече енергиен тонус и мощ. Не забравяме за усмивката, раменете да са отпуснати, да не създават напрежение. И бавно започваме да отпускаме дланите, но бавно, не бързаме, за да може да уплътняваме енергията, която събираме, да я съхраним и да я акумулираме в областта на корема и матката. Бавно уплътняваме пространството между ръцете и дланите и тялото и отпускаме заедно с вниманието долната част на корема, областта под попа и събираме навътре към матката. Дланите постепенно преминават една върху друга. Уплътняваме контакта между тях и докосваме нежно областта под попа. Леко избутваме стъпалата. Няколко движения сега ще направим за акумулиране и за усвояване на енергията. Опираме плътно с длани към пода. И подпъхваме под краката и опираме пред мишниците. Дланите са нагоре. Събираме главата навътре. Акумулираме максимално състоянието си и енергията в областта на долната част на корема и матката. Гръбнака е оттегнат. Дишаме естествено. И не забравяме да се усмихваме. И бавно изправяме тялото. Дланите опираме сега една към друга, успоредно на лявото бедро. Стъпваме плътно с дясното стъпало. Леко усукваме тялото в ляво, така че по-плътно усилие на опора да чувстваме в лявата длан и в дясното стъпало. Така задаваме едно спираловидно усилие на циркулация и всъщност това е движението на енергията в нашето тяло по спирала и чрез позицията ние създаваме условия енергията не само да потече, но да може тя и да се акумулира във всяка една част от тялото ни. И естествено, използвайки тази усуканост, се завъртяме на другата страна. Сега, по естествен начин, левия крак е кръстосан над десния. Плътно притискаме с лявото стъпало. И повече с дясната длан, като доусукваме още малко тялото в дясно. Усукваме и задаваме спираловидно усилие в цялото тяло на другата страна. Леко обтягане чувстваме отвътре, притискайки
противоположните стъпало и длан. И отпускаме и лягаме по-корем. Дланите една върху друга, поставяме челото върху дланите, допираме палците на стъпалата и отваряме петите настрани. Плътен контакт на цялото тяло чувстваме с земята. Удържаме контура на тялото, да може енергията да не се разсеява извън него. Чувстваме опората в земята с всяка една част от тялото ни. И леко повдигаме само челото на дланите. Опираме дланите под раменете по-плътно. И събираме бедрата едно към друго, активираме мускулите на седалището, леко повдигаме главата нагоре и още по-нагоре изправяме тялото. И назад. Дланите остават оттегнати напред. И подбираме ръцете върху бедрата, сядаме върху краката, събираме дланите пред гърдите, отново се свързваме с вътрешното състояние, съпоставяме дали има промяна. Не забравяме за усмивката на лицето. И отваряме бавно очите. Благодарим за споделената практика и ако има някакви въпроси, с най-голямо удоволствие можем сега да ги обсъдим.